Както и да е, такво казах ли, няма значение. То знаете, древата професия, такива като мен е международна професионална професия, но за жалост не съм завършил професионална журналистика в етика и право относно самочувствие без обидна форма на думи и приказки. Ако искате да ви цитирам една просто така чудесранна приказка, аз взех я, обаче я върнах част от едно изречение, преработил го образователно. То се оказало, че аз съм същия, обаче пък не допускам тая грешка. И въпросата статистика и анализ я нареках джипси курва. В Полша, тъй като аз питах образно казано, разбрахме се на последните няколко години и разбрах, че това е често повтаряща грешка до майтап, до просто е така шега, до дразнене спрямо нещо изнервящо в Полша. Да. До тук всичко нормално. При мен се оказва, че от 16 години съм кърък с къста кличка, малък размер, достойство. Но в крайна сметка, сега като коментирам MCPS, отделна тема, в един свободен начин на коментара статистическата анализа, по принцип съм браузър, да е по-лесно. Да. Трасачка, уебсайт от 2001-2002, да е по-лесно. Да. Но по-късно. Просто сега съм на части пръснат и събираме доста пите, защото в Нью-Йорк ясно са една отговорност. Пък то големите приказки се оказва, че административната част на доста пи за лицево разпознаване на брата, мен, е доста сложно отпускателния не режим спрямо доста пите, спрямо сигурността, спрямо това отделна тема за авторски права, спрямо доста пи. За лицево разпознаване, защото пък опита ми като за лицево разпознаване за създаване на... Ай, така както се разхождам. На дебитна карта в Австрия, то нямаше как, с лични данни. То е неудобно, че аз всеки ден давам репорти. По среден начин, но аз, и аз съм ноу-хау. Същия стайл за писане, понякога пише едно и също по различни начини. Защото пък аз обогатявам речника и си го разработвам на български език, но за чужите езици там няма да подхващам на тема от 2016-2011, защото ще си замълча, че не е лесно. Там, където са на високо ниво политици, бизнес и трудно мога да разберете какво е мозъчно отговорно за оцеляване. Относно младежки среди и политически среди, MCPS, първите букви, зависимо дали сте се събират от пете фамилии, НДСВ, републиканство, това е БСП-то, но пак е БСП-то, бъркате го с една партия, те са част от БСП-то, от социалното мислене, спрямо европейското от НДСВ, телефона 911, не знаете, за влака. Аз доста добре се изказвам. Бизнес мислене, бизнес блока, където там ясно можа да разбера защо имат политическа шизофрения спрямо създаден само на политически проекти, което пък се води от гледна точка на не затваряне на затваряне-отваряне посока по същия начин, а разчупване и буквално мозъка ни стана една политическа мозайка, пазел, където разпръскането на лидери понякога е болесно състояние в политическите среди. И не защото някои хора биха казали те искат да оцелят, защото ги хванахте, такива като тебе. Бих казал, аз съм за една журналистка, тя не е артистка, естествено, в моите канали ще е по-добре разположено, но няма възможност и останали експерти да се по-свободомислещо, законно, правилно, дипломатично, без обидна форма на изказване, но начина на представане с цела на нетипно точно така, понякога такива като мен е представането на хората и с думи и приказки,
понякога самите те трябва да се научат и да поработят, да се съберат, да променят даден начин, за да могат те пък по друг начин да коментират нещо си, за да може да се смекчи нещо, което пък накрая да остане от не лошо, да стане, така аз го казвам образно, имена не споменавам, множество число, че сменям пак темата и връщам за MCPS. Е хубаво проектантските лидерски качества да се превърнат в статистика, в анализ за баланса и спокойствие на душата на човека, за да има баланса. Това не вие републиканския, демократичен, царски, монархен социализъм с бизнес българско мислене, защото термините в политическите среди, аз мога много бързо да ви покажа и линията на България международно, но там приказките и изреченията, те, които са по-малко като население, като група и така, по-гледат да не се дига много шум, защото то е и останалите държави също го правят, аз затова такава заспало на начин на изразяване, мръсно нахален, по-зле съм от софиянец и от добричлия, да е по-лесно. А пък за Варна лия да ви кажа каква ми мръсна остата като бургазлия Силистрен лия. Относно къде ще убия, кого, да лежа аз вътре в затвора от Шумен, спрямо свободно пуснат, спрямо каишката ли, за връзката спрямо изолатор. Е, че аз съм си в изолатор, планета Земя, къде ще ходиш? Да. Но нека и аз, моята емисионна политика, да обясня какво е, ако обичате историята по принцип, да си вземете по нещо и да надигнете това, което е по вашето разграфително образователна част спрямо начин и стъл, който го харесвате. Но аз преди малко се опитах, даже да премахнах нещо, да няма някакъв конфликт. Изкъсах едно нещо на един стол някъде в град Добрич, добрешка столица в някои среди. Хубав, красив въздух с продължението. И начинът, по който съм се облегнал в свободен стил, не е подигравка. Аз те разкрия чорапите, че се обърках стила. Вечно съм в спорт. Ами то да ви кажа, сега който е спорт, обща дума, обща древна професия, той е пешеход спрямо устата ми. И аз исках да коментирам едно нещо. Колкото да се опитам да сдържам гласа и гласите струни, понякога басовете на дискотечната част ме обстрелват странично посока самата видеокамера. На изказването края на моята сложна философия на практика и теория, това бяха пете фамилии в пътната безопасност или кое? Пътна безопасност, каузата пътна безопасност, института по пътна безопасност, държавна агенция безопасност движение по пъщата и ние. Вътре, къде? Ние сме пешеходци сега, какво да ви кажа? Образователно как е 51%, че добре се изказах, че всеки е по един, но как го разберете това нещо, аз не знам. От IT-сектор. От всякакъв тип IT-сектор за връзка за сигнал. Но дали ще на задължа да си слагаме нашите горе, то не знам какъв ще бъде антенна парк по покривите, по градове, 27 връзки. Всичко е нормално. Ама аз не мога да си оправя устните с продължението. И гледам моите 4 странични зъба, които да ми ги откапите, че понякога кучешките, човек се мъчи по някакъв начин да скрие и историята за човека. Те са били с различен тип какво? Не знаете. И аз не знам. Тъй като си изгубях и главата, какво исках да кажа. Гледайте за ушино от гърболетни възли, череп, заболекър, имунна система, череп, вътре мек череп, спрямо кислород за замърсяване на въздуха, кислорода,
начин на живот в пътната безопасност, една хубава статистика, международен план, като и аз съм вътре естествено, и включващи елементи, които е основно простовата част, като процент не коментираме, но статистиката и отговорите са публични, където трябва да се научите образователно как да не повдигате баланса на хаоса от километър на мярка за отклонено, неотклонено, точно на изказване.